знаете ли, хората се прочуват с различни неща. Прочуват се с таланти, с физическата си сила, с своя интелект, с какви ли не неща. Скоро имаше един случай мисля, че беше в Колорадо. В този случай те бяха ангажирали всички национални телевизии за едно дете, което уж било бащата правили експерименти с балони. И уж децата си играли вън и балона се издигнал и те се страхуваха, че това, не знам, 5 или 7 годишно дете, не си спомням точно колко беше голямо, се страхуваха, че то се е качило в балона. И по новините даваха този балон, въпреки че когато даваха балона, те снимаха балона и аз ти казах, няма къде в този балон. Нямаше нито кош, нито нищо в този балон. Няма как това дете да застане в този балон. Но както и да е, на края на деня всички новинарски агенции казаха, детето се намери, детето се скрило в гаража някъде. Много смешно и невероятно. Обаче какво излезе след известно време? Излезе, че всъщност това е скалъпено от бащата, който търсил да се прочуе с нещо, да стане известен с нещо. И наистина, той успя. За съжаление, прокуратурата в града е повдигнала обвинение срещу него и сега той трябва да се плати за своя трик, защото ти не можеш просто да си правиш каквото си искаш, но интересна е психиката на хората. Какво ли няма да направят, за да станат популярни, за да станат прочути. Всеки от нас има нещо, с което е прочут или се поне след близки и познати. Павел казва, аз като чух за вас, за нещо на тези хора. Така че хората чуват нещо за нас. Ние имаме нещо, за което хората чуват нещо за нас. Сега някой в България, който не ви познава, който ви познава и който не знае, че сте вярващи, вероятно е чул, че сте станали евангелисти. Така че обикновено винаги има нещо, с което се прочуваш. Но какво е то? Това, с което бяха се прочули и това, което се носеше за вярващите в Ефес, те се бяха прочули не с нещо друго, а със своята вяра. Каза, който чух за вярата ви. Може да си представите, ако е имало експерт по вяра, човек, айде, Господ Исус Христос го изваждаме, но човек, ако има експерт по вяра, едва ли е имало понякога в историята на човечеството по-голям експерт от апостол Павел по вяра. И той казва, когато чух за вашата вяра. Може да си представите какви неща са се носили, колко е голяма и силна е била вярата на вярващите в Ефес, за да самия Павел да бъде толкова възторжен, да бъде така силно впечатлен от вярата им. Когато чух за вярата ви, аз бих желал, защото и аз и всички ние
да имаме такава вяра, че да се почуем с вярата си. Няма ли да е страхотно да се почуем с вярата си? Не да се почуем с това колко сме интелигентни и той е завършил висше PhD или не знам си какво. Не да се почуем с това колко пари сме направили. Не да се почуем с това колко сме здрави и силни. Да се почуем с вярата си. Но интересно е, че по какъв начин се бяха прочули тези хора с вярата си. Аз като чух за вярата ви в Господа Исуса и за любовта ви към всички светии. Всъщност, най-важният елемент на тяхната, което последствието от тяхната вяра, това, което показваше тяхната вяра, беше не нещо друго, а тяхната любов към светиите. Няма предвид тяхната любов към светиите на иконите. Към вярващите. Това има предвид Словото Божие под светиите. Всички вярващи са светии. Не тези, които са канонизирани от някой си. Апостол Павел и апостолите, когато се обръщаха, казваха до всички светии в Коринт. До всички светии в Ефес. Нали, когато споменах Коринт, в Коринската църква имаше някои светии, които не изглеждаха много святи. Имаше ужасни неща понякога. Така че той може да напише до всички светии в Българската църква ново начало в Чикаго. До всички светии. Защото ние сме светии. Но вярата на тези хора се беше прочула чрез тяхното отношение, чрез тяхната любов към светиите. Знаете ли, може да ме обвиняват хората, когато говоря за това, че аз се съмнявам много, когато някой човек няма никакъв контакт с вярващи, че този човек е повярвал. Може да ме обвиняват и да ме правят, че съм екстремист и така нататък, но вижте, Исус Христос не случайно каза, че най-големият белег на това да бъдеш християнин е кой? На това да се изяви твоята вяра е кой? И кажеш, ами аз си вярвам, бе, аз не ходя на църква, ама аз си вярвам. Има една приказка, която казва, кажи ми, кои са ти приятелите и аз ще кажа, кой си ти. Ти нямаш един приятел, вярваш и говориш за това, че си вярваш. Твоите всички приятели ги намираш в баровете или в дискотеките, или ако щеш на други места. Но ти ми говори, че си вярваш. И аз си вярвам. Словото Божие казва, по това ще ви познаят, казва Исус, ако имате любов помежду си. Ако имаш любов към своите брати и сестри по вяра. Това е белегът на християнина. Това е белегът, който тези хора имаха. И затова Павел казва, че тези хора се бяха прочули за вярата им в Господа, чрез любовта към всички светии. Любовта, която имаха те към светиите. И Павел продължава, всъщност, цялото това нещо е една молитва. Даже от 15 стих до края на главата, до 23 стих, това е една молитва на Павел за вярващите в Ефес. И Павел казва, аз като чух това, какво направи? Казва, аз като чух това, не престанах да благодаря на Бог за вас. Аз не престанах да благодаря, непрестанно благодаря на Бог за вас. Защо? Защото си бяха направили нова църква, нова сграда, защото
бяха станали много учени. Не, защото тези хора, той виждаше духовният растеж в тези хора. И това нямаше как да не го радва. Няма нищо друго, което би зарадвало истинския духовен водач, истинския духовен човек, освен когато види духовното израстване в другия. Затова Павел казва, когато чух за това, аз непрестанно благодаря на Господ за вас. Непрестанно. Колко често вие благодарите за другите вярващи? Сега да попитам, колко често ние благодариме за тези вярващи, които израстват духовно. Ние чухме преди малко нужди. И вероятно се помолваме, когато някой ни каже някоя нужда. Нали? Но Павел казва, аз благодаря за тези, които не са ми казали нужди, за тези, които имат духовно израстване. Така че ние трябва непрестанно да благодарим, когато виждам, че тази жена или този мъж или това момче имат духовно израстване. Аз трябва да благодаря за този човек. Господи, благодаря ти, че ти работиш в този човек. В противен случай, ние приемаме нещата като така. Но когато ние видим духовно израстване, ние винаги трябва да благодарим на Бог. Винаги. Ние виждаме преди малко това, което свидетелства и Тони, че всъщност ние се радваме, когато видим, че някой близък направи, може би, малка крачица по-близо към вярата. По същия начин ние трябва да се радваме за близки и за църквата и абсолютно за всеки един, да се радваме и да благодарим на Господ, че този човек е направил малка крачка. Може би малка крачка, но е направил крачка към Бог. И Павел правеше точно това. Той се молеше, като благодареше. И казва, непрестанно благодаря на Бога за вас. И ви споменавам в молитвите си. Непрестанно се моля за вас. Непрестанно ли се молим ние един за друг? Непрестанно ли се молим? Колко вярващи познавате вие? Аз предполагам, че не са толкова, колкото Павел познаваше. Кръгът от вярващи не е толкова голям. Но сещаме ли се ние, поне да ги споменем, да кажем, Господи, днес Иван или Петър или Марияна или Георги или който и да е. Да ги споменем пред Господ. Благословеният пред тях. Ако имат някакви препятствия, премахни тези препятствия. Дай им благодат. Ако ние се молим един за друг, ние ще имаме още по-голяма сила. Преди време, скоро ние отново подновихме поста. Но аз ви казвам, че ако това не е свързано с изобилно моление, то няма да има ефект. То ще бъде по-скоро едно гладуване, отколкото нещо друго. Затова ние трябва да осъзнаем каква сила има молитвата и то молитвата ни едни за други. Ако забравяме, нека да си направим списък на хората от църквата и да ги изреждаме всеки ден пред Господ. Защото нашата църква е 20-30 човека. Айде да кажем с хората, които идват от време на време и не са се придали все още, да сложим и 40 човека. Но 40 човека не са чак толкова много.
да се молим, да ги споменаваме. Защото Павел го правише това, а той е човек, на който трябва да подражаваме. Но за какво се молеше Павел? За здраве и живот, за просперитет. Това не са лоши неща, това са хубави неща, но Павел не се молеше за това. Когато отидеш при някой, добре, ще използвам другата дума, не познаваш Господ Исус Христос. Той ще каже, аз се моля Господ да ми даде здраве, да ми даде сили, да ми даде живот. Павел не се молеше за това. Павел казва, аз се моля. Обаче той не се молеше за здраве и за живот. Това е важно. Но Павел каза, има нещо много по-важно от това. Защото даже и здравето на това тяло и живота на това тяло, даже да ти ги дадат, те пак ще свършат. Павел се молеше за нещо много, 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 много по-голямо, много по-велико, много по-важно. Това, за което се молеше Павел, беше за какво? За това Бог Отец да даде на вярващите дух и мъдрост на откровение, за да го познаят по-добре. Тук аз мъквам това по-добре, защото преводачите на Българска Библия не са го сложили. А то съществува. То съществува поне в английските преводи. Защото ако се моли някой да го познае, значи не го е познал въобще. Но тези хора познаваха Господа. И Павел казва, аз се моля Господ да ви даде дух на мъдрост и на познание, на откровение. За да го познаете по-добре. Вие сте го познали. Те го бяха познали като личен спасител. Но той казва, вие може да го познаете по-добре. Не се задоволявайте с това, което сте го познали. Вие познавате някой човек, нали? До определена степен. Но най-добре познавате този, с който живеете. Може да кажете, че, например, познавате мене, колкото собствено си дете. Разбира се, че не, защото вие живеете със собственото си дете. Вие имате голямо познание върху мене. Но има различна степен на познание. И затова Павел се молеше Господ да им даде дух на мъдрост и на откровение. Разбирате ли? Това е много важно. Това е по-важно и от здраве, и от живот, и всяко друго нещо. Дух на мъдрост и на откровение. Дето казваше една поговорка, не е важно колко си живял, важно е как си живял. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славният Отец, да ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете. Знаете ли, за да познаем Господ, първоначалната стъпка на познание на Господ, а и не само първоначалната, ние трябва да знаем, че не всичко зависи от нас. Нали? Не всичко зависи от нас. Даже в по-голямата степен. Не сме ние, които водим голямата инициатива. Ако Господ не ни се открие, колкото и да желаем, ние не можем да го познаем. Защо тогава, и точно това Павел се моли
да ви даде дух на мъдрост и откровение. Ние можем да го познаем само когато Той ни се открие. И само до толкова, доколкото Той ни се открие. Само на Бога, че Бог се открива на тези, които го търсят. Словото Божие казва, защото Той е близо при тези, които го призовават. При тези, които го призовават с дух и истина. Той е близо при тези хора. Но Павел се моли за по-голямо познание от страна на вярващи в Ефес. Нуждаеш ли се ти от по-голямо познание на Бог? Мисли ли, че се нуждаете от това да познавате Бог по-добре? Аз не знам човек, който не се нуждае от това нещо. Няма човек, който да е познал Бог напълно. Ние винаги, всъщност това е нашето израстване. Колкото повече познаваш Бог, толкова повече израстваш духовно. Един ден, колкото повече познаваш Бог, толкова по-близо ще бъдеш до Него. Това е принципа. Не се заблуждавайте. Ако не го познаваш въобще, ще бъдеш извън групата на познаващите. Ако си го познал като личен спасител, но си останал до там, ще бъдеш на края на групата. Ако тук през целия си живот си прекарал целия живот в това, да го търсиш и да го познаваш, и да го познаваш, и да го познаваш, и се доближава повече до него, по-интимно и по-интимно, когато отидеш, ти отиваш при познат, при интимен познат, когато напуснеш тази земна хижа. Но ако ти си го познал като личен спасител и си останал там, това означава, че ти ще се спасиш. Един автор казваше, че всъщност, че всички ще бъдем всички повярвали, всички новородени и спасени ще бъдем в новото небе и новата земя. Но не всички ще бъдат в позиция, в която ще гледат лицето на Бог всеки ден. Това ще бъдат определена група. Аз не искам да заставам зад това твърдение в момента, защото не съм достатъчно добре изследвал това положение, но за мен прави голяма логика това нещо. Защото ние не знаем точно по какъв начин ще бъдат направени иерархиите в духовния свят тогава, но самият Исус ни казва, че ще има такова нещо. Ще има хора, които ще бъдат по-приближени до Бог. И те няма да са възоснова на техните PhD-та, на техните дипломи. Те ще бъдат възоснова на това, през този живот, колко ти си познал Бог. И затова Павел казва, аз се моля не за друго, но аз се моля Бог да ви даде дух на мъдрост и на откровение. Аз се моля Бог да ви даде Святия Дух, за да го познаете. Всъщност, този, чрез който хората могат да познаят Бог, е Святия Дух. Той е тази личност от Троицата, която ни прави близки до Бог. Ни довежда до познание на Бог. Която ни води, когато сме във всякакво състояние. Той просто ни носи на ръце. Той е този, когато ние оскърбяваме. Когато живеем по-плътски. Той е този, който ни новоражда. Той ни ражда за този нов живот. И след това Той ни прави да израстваме духовно. И затова Павел казва, аз се моля за това Бог да ви даде Святия Дух и мъдрост, за да познаете. Да го познаете. И да просветли очите на сърцето ви. Вижте, Павел се моли за две неща. За две неща да познаят вярващите. Или две неща да познаят по-добре.
да кажем по-правилно. Първото нещо е да познаят по-добре Бог. И за това нещо ние всички трябва да се молим. Да го познаем по-добре. Не само да се молим. Ние трябва да вървим, ние трябва да правим стъпки към това нещо. Ако ние постоянно си повтаряме Господи, дай ме те познае, Господи, дай ме да те познае, Господи, дай ме да те познае, обаче всъщност ние не правим стъпки към това познание, обаче ние не четем Словото Божие, обаче ние не сме в общение с вярващи, където се говори за небесно царство и за Бог, обаче ние не слушаме проповеди по радиото, не четем духовна литература, не благовестваме. Тогава как искаме ние да започнем да го познаваме повече? Не можем. Разбирате ли защо аз казвам, че човек, който е откъснат от това нещо, този човек не е роден. Роденият не може да живее без това. Даже тези, които са болнави, и те имат понякога нужда от храна в естествения живот. В духовния също. Ако ти си роден, ти ще имаш тази нужда. И колкото си по-здрав и по-нормален, когато виждаме, че децата, ако детето не яде нормално, ние веднага се опасяваме, че има нещо не наред. Ако духовният човек, духовното дете, ако то не се храни достатъчно, как искаш да израстваш нормално и да го познаваш по-добре? Така че, това са двете неща. Да познаваме Бог и другото нещо, за което Павел се молеше да познават по-добре, беше да познават по-добре надеждата. Вижте какво казва той. Да познаете каква е надеждата, към която ви призовава. Каква е надеждата, към която ви призовава. Разбирате ли, ако ние не обновяваме постоянно познаването или тази надежда не се разкрива в все по-голяма и по-голяма светлина в нашия живот, аз ви казвам, че ще дойде един момент, в който вие ще бъдете полуумрели християни. Ако вашата надежда е в земните неща, тези земни неща един ден ще ви измамят, защото рано или късно те ще престанат. Ако надеждата ви е в здравето, то ще свърши. Ако надеждата ви е в парите, в един момент вие даже да имате много пари, те няма да ви задоволяват. Ако надеждата ви е в каквото и да е друго, тази надежда ще секне. И затова Павел казва, аз се моля Бог да ви даде да познаете надежда, към която сте призовани. Хора, става въпрос не за следващите 20 години във вашия живот, става въпрос за следващите милиарди години във вашия живот. Милиарди по милиарди години. Затова Павел каза, аз се моля Святия Дух да ви просветли очите, да видите това нещо, да видите, че тези мизерни 20 години, които ги живеете тук, те не струват по това, което Бог е направил и ви очаква. На това нещо се надяват онези, които нямат надежда, онези, които не са новородени. Те се надяват на временното. Той каза, аз искам Бог да ви просветли, да видите тази вечност, която е пред вас. И тази слава, която е приготвил Той е пред вас. И да просветли очите на сърцето ви, за да познаете. Да просветли. Знаете ли, Бог е изявен като светлина. Той самият е светлина и Той въдворява светлина. В началото на Библията, в Битие, в първите няколко стиха, ни се казва и Бог казва да бъде светлина. Той въдворява светлина. Но след това в Йоанна, в първата глава на Йоан, също ни се казва, че в него бе животът и животът бе светлина на човеците. Всъщност Той е светлината.
И когато ние го познаем, става точно това. Ние сме като някакви хора, които седят на тъмно, като слепци. Стоят на тъмно и изведнъж някой идва и казва да бъде светлина. И на този слепец изведнъж той започва да вижда. Но въпросът е доколко светлина имаме. И понякога ние се задоволяваме с тази малка светлина. Но Павел казва, аз искам очите ви да бъдат посветлени. Аз искам не да бъдете с мъждукаща светлина. Аз искам да виждате ясно. Не да бъдете с големи диоптри. Но искам да виждате ясно. Да виждате Господ така да просветли пред вас. За да го познаете и да познаете надеждата, към която ви призовава. Да го познаете, че нищо, абсолютно нищо на този свят не може да се сравни с тази надежда. И той изрежда три неща, които Бог осветлява или са осветявани. И тези три неща, вижте от 18 стих, да просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надежда. Първото нещо, което вече споменахме, е надеждата. Той просветлява. Всъщност, когато ние се новораждаме, първото нещо, едно от първите неща, които той ни дава, е всъщност тази надежда. И за това ние идваме при него, защото изведнъж ние разбираме, че има вечен живот. Никой не ни е казал до тогава, ние не сме знаели, ние сме витали в един свят, в който хората казват няма нищо, идваме си отиваме, умираме, изчезваме, други казват се превъплащаваш в червей, в мавка, в гущер и така нататък. И просто живеем и казваш живей, пък после ще видиш, Библията е единствената книга, която казва, че ти не само когато вярваш в Бог, че можеш да вярваш в Бог, но ти ще имаш увереност, ти ще знаеш. Ти ще знаеш какво следва. Идете попитайте, разговаряйте с един мюсюлманин и го питайте къде ще бъдеш, какво ще стане, когато умреш. Той ще ви каже, Аллах ще види, Аллах ще прецени. Идете с някой религиозен християнин, който не е повярвал, в смисъл, че не е познал Бог. Питайте го, къде ще бъдеш, какво ще стане? Той ще каже, ще видим. Ще видим там, като отидем, ще видим. Словото Божие казва, не ще видите. Павел каза, аз се моля, за да го видите сега, защото когато отидете там, ще бъде късно да го видите. Тогава ще го видите, но ще бъде късно. Аз искам да го видите сега. Ако ти не го видиш сега, тогава ще бъде късно да го видиш. Библията е единствената книга, която говори за сигурност в спасението. Единствената книга. Нито една религиозна или духовна книга не говори за това, че със сигурност ще бъдеш спасен, ако повярваш. Казано се, че дори вземете буддистските и източните литератури, които говорят за това, че ако ти живееш достатъчно свят живот, ако стоиш на единия си пръст 24 часа или някакви други неща, ако правиш, вероятно ти ще се преродиш не в гущера, ще бъдеш, да речем, нещо друго. И пак има вероятност на това, вероятност на другото. Библията казва, ако ти приемеш Исус Христос за личен спасител, Бог ти дава това откровение, че ти ще бъдеш с Него и че Той ще даде ново тяло, че Той ще даде нов живот, че Той ще даде вечен живот. Така че ние виждаме каква е надеждата. Второто нещо, за което ни осветлява Бог, е богатството
между светиите на славното Негово наследство, богатството или наследството. Това Господ иска да го знаем много добре. Много добре. Защото много християни не го знаят много добре. И те полагат надеждата си в временното. Той казва, че това, което Той има да ни даде, е несметно. Даже да се опита някой да го опише, не може да го опише. Но тъй като нашите очи не са достатъчно осветени, тъй като ние живеем в някаква малка светлинка, и ние виждаме само тук пред нас. И казваме, Господ е обещал вечен живот. Ние си вярваме в това, значи всичко е наред. И когато стане нещо, и когато загубим работата си, и когато загубим парите в банката, и когато стане нещо, изведнъж всичко, целият свят пред нас рухва. Целият свят пред нас рухва, защото ние не сме видели по-далече от това, което имаме тук. Преди време Господ допусна да ми откраднат единствено нещо, което имах като младеж. Това беше една кола, която баща ми беше купил. И аз се питах много дълго защо. По-късно разбрах. Случвало ми се да видя как реагират християни, които загубят нещо. Те изпадат в пълен шок, в паника. Сякаш са загубили живота си. Откраднаха ми колата. Край! Живота свършва. Загубих всичките си пари в банката. Край, живота свършва. Абе не свършва. Има една песен, една съвременна песен, в която Майкъл W. Смит пее: дай ми Исус и може да ми вземеш всичко останало. Само ми дай Исус. Ако имам Исус, няма значение дали ще загубя всичко останало. Само ми дай Исус. Но за това се иска вяра. И за това се иска Бог да ни осветил. Другото нещо, което осветява Божията благодат, е Божията сила. Колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Да ви просвети, за да знаете колко превъзходно велика е силата към нас, вярващите. Според действието на могъщата Негова благодат. Вижте, интересно е, че Павел употребява думи, които са пълни синоними. Една след друга. Павел до такава степен той не може да намери други думи, за да опише Божията сила. Той казва: колко превъзходно велика, вижте, превъзходна велика сила. Първо тези три думи и след това в края на 19 стих. Могъщата Негова мощ. Могъща мощ. Знаете ли, когато дявол започне да ни атакува, ние започваме да свирим отбой и да се страхуваме. Когато проблемите започнат да ни нападат, ние униваме. Павел казва: аз искам Бог да освети духовните ви очи, за да видите надеждата, да видите богатството, да видите силата. Да видите силата, която ви се даде. Знаете ли, че вие имате повече сила от царе и императори? Ние вярващи имаме повече сила. Тази сила ни е дадена не от кой да е, но от царя на царете. Ако някой от вас скоро е чел в Стария Завет, има един случай в 4 царе, в 6 глава.
един случай за пророк Елисей. Пророкът се намира в един град, в една къща, и всъщност сирийският цар напада Израел. Обаче всеки път, когато сирийският цар нападне Израел, всеки път, когато реши да го нападне, всъщност от място, което той го напада, той получава най-голяма съпротива. А той си мисли, че на това място е най-слабото. И той казва, вижте, намерете ми този, който е предател сред нас. Защото има предател сред нас. Тогава хората му казват, царю, не е предател. А в Израел има пророк, който казва на израелския цар, откъде ще ги нападне. Тогава царят, сирийският цар, казва, къде е този пророк? Те му казват, в еди кой си град. Казва, оставете столицата, заминаваме за този град. Това е някакво малко градче. И цялата армия се струпва около това малко градче. Цялата армия, огромна армия, хиляди, десетки хиляди, около някакво градче. Представете си някакво малко градче в България. 5-10 хиляди души, около него 20 или 50 хилядна армия. И Божият човек стои на балкона си и медитира, моли се към Бог или чете и е спокоен. Навсякъде, като погледнеш наоколо армия, и неговият слугата на Божия човек, целият трепери и казва, вижте какво става, не те ли е страх? Вижте каква армия е срещу нас. Божият човек казва, не се бой. Не се бой, защото тези, които са с нас, са повече от тези, които са против нас. Обаче това ни успокоява младия човек. И тогава Божият човек Елисей се помолва на Господ и казва, Боже, отвори очите му, за да види тези, които са с нас. И когато се отварят духовните очи на слугата, той вижда наоколо хълмовете с милионна армия, огнени колесници, които са готови във всеки момент да нападнат. Обаче това може да го види оня, който има просветлени очи за вярата. Той не се страхува. Дали който и да е цар и който и да е правителство ще изпрати цяла армия срещу него. Какво могат да направят? Най-много да ми отнемат живота. Но нищо повече не могат да направят. Аз имам сила. Моят живот не зависи от тебе. Моят живот зависи от Бог. Ако той е решил сега да го напусна, сега да оставя земния си живот, значи сега ще го оставя. Ако е решил, че ще го оставя след 20 или 50 години, значи тогава ще го оставя. Ние имаме сила. Ние не трябва да се страхуваме. И тази сила е в него. Защото каза, почини всяко коляно под него. И ни даде тази сила. Да познаете колко превъзходно велика е силата му към нас. Вярващите, според действието на могъщата негова мощ, с която подейства в Христа, като го възкреси от мъртвите и го сложи от дясната си страна на небесата. Имате началник, от който се страхувате. Имате началник на началника, от който се притеснявате. Имате президент, от който се притеснявате. Или имате цар, от който се притеснявате. Вие трябва да знаете, че всички са подчинени на този, който стои от дясна страна на Бог. От вашият небесен баща. Така че вие не трябва да се страхувате. Ние не трябва да се страхуваме. От никаква сила, от никакво началство. Ние трябва да почитаме, но не да се страхуваме. Трябва да се страхуваме с страхопочитание единствено от нашия Бог и Отец. И аз се моля Бог да просветли нашите духовни очи, за да можем ние да виждаме тази превъзходна сила, за да можем ние да виждаме това превъзходно богатство, за да можем ние да виждаме тази надежда, за да можем ние да го познаваме по-добре.